Самуев. Да. Чакай да се съберат приятелчета. Така. Започваме, приятели. Обещахме ви да направим това интервю, което... Как е манечета? Браво, 200 човека веднага. Ево. Цак, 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 цак. Готови ли сте за истината? Здрасти. Браво, 300 човека. Идеално. Така. Здравейте, приятели. Обещахме ви интервю ексклюзивно с Тодор Желязков. Миналата или по-миналата седмица ви информирахме за опит от продукцията да му затворят устата с покана за доброволно изпълнение за сумата от 100 000 лева като неустойка по договора, който са му предоставили. В времето, през което не се видяхме и не се чухме, Нова телевизия излезе със становище, че те няма никакви правни отношения с... После, след интервюто, ще имате възможност да зададете вашите въпроси, евентуално ако са смислени и възпитано и интелигентно зададени, ще получите и вашия отговор. Застигнахме до там, че Нова телевизия излезе становище, че те нямали правни отношения с участниците и с една дума си измиват ръцете, че нямат нищо общо. Сега, тъй като Тодор Желязков нямаше възможността по телевизията, както са останалите участници, да бъде поканен и да разкаже неговите преживявания и възгледи и това, което е възприел от предаването, днес има възможността без цензура, а пълно свободно да разкаже цялата история. Тодоре, имаш думата. Като цяло, знаете, още от самото начало, че не съм много доволен от самата организация на играта, самите организатори. Още от влизането започнаха с разни лъжи и така нататък. Искам да започнем. Сега първо искам да ви кажа, че аз това не го правя с цел да се оплаквам или да ви казвам, че аз едва ли не да се оплаквам, че много зле ми е било вътре. Не, никакъв начин не искам да изглежда така нещата. Значи правя го единствено с цел. Това изказване или тази истина, която ще ви кажа, както съм я видял аз вътре, че с такава цел, че тези, които решат да кандидатстват отново за това предаване, просто да знаят какво ги очаква вътре и да не са толкова предубедени в очакванията си, че вътре ще е цветя и рози, всичко. То дори искам да читам, честни ли бяха те с теб? Това, което предварително, което ти представиха като предаване и като условия и като всичко, оправдали очакванията и за какво да, ако са те излъгали, за кое те излъгаха? Като цяло, да мога да започна от кастинга. Кастинга е съвсем нормален, нали? Отивате, фърлят ви договора на една маса, трябва да го прочетете набързо. Те ви казват, че това са просто формалности, той е такъв топ. За договора малко по-късно Петър ще ви разкаже, нали, като по-юридическо лице, за какво представлява договора. Хвърлят ви този договор и ви казват, подписвайте го. Това са просто формалности. Аз като го прочетах вътре, не пишеше какво имам право аз да правя. Пишеше в договора изцяло, пишеше какво имат право само те да правят към вас. Значи фактически аз им казах още там, аз тук не виждам никакви мои права. Те ми казват, това са просто формалности, не се притесняй, насякъде. А казаха ли ти, че ако не подпишеш договора, ще вземат друг участник? Да, разбира се, казват, че ако не го подпиша сега този договор, това е още първият ден на първия кастинг, на първия кръг. Че ако не го подпишеш този документ сега, този договор, няма да продължиш напред в кастинга и така нататък, и ти се отнема възможността да участваш в това реалити.
нали, така, толкова добре представено реалити тогава беше. И аз го подписах, викам, нали, щом е всички го подписват, щом е формално, просто и така нататък. Подписвам го и минаваме напред към интервюто, влизаш в една стая и почват интервюта. Срещу тебе има 4-ма там продуцента или колко са, няма да ни казвам имената естествено, които ти задават различни провокативни въпроси, да видят до каква степен ти ще издържиш психически пред камера, пред микрофон. Нали, жегвата с най-милото ти, което са заинтересували, те са се изровили от твоето минало, какво представляваш ти горе-долу и почват да те провокират чрез някакви твои неща, които те са разбрали от някъде. И както и да е, минава това интервю. Извинете, Тошко, само че те прекъсвам, според теб, имаш ли елемент на шурбаджанащина при избора на кандидатите? Имаш ли според теб по-добри участници, които са участвали на кастингите, пък не можаха да участват в предаването? Еми, така на пръв поглед, аз когато които участници успях да видя на кастингите, имаше наистина много качествени момчета и момичета, които може би и тях е можело да вземат. Сега не знам поради каква причина са избрали точно тези участници. Не мога да кажа аз, нали, със сигурност, но има нещо според мен, което те се знаят там. Дали е шурбаджанащина, дали е нагласено, дали е някой е човек на някой. Има някои от участниците, които, нали, са вътре без кастинг дори, така да го кажа. А според теб по време на игрите толерираха ли различни участници за сметка на други? Но по време на игрите имаше много, много нагласени неща от рода на това, примерно, ако някой, който е слаб на изометрия днес и е на битка за спасение, махат изометрията и слагат пъзел. Защото, примерно, този човек е добър на пъзел, и така се опитват да го запазят в играта. Тоест сменят играта. Нагласят игрите според участниците. Да. Точно така. Нагласят игрите според участниците. Това е, може би, по телевизора ви е станало ясно, че някои игри са нагласят според участниците, за да може тези участници евентуално да не отпаднат, защото те участват в някакъв сценарий тяхен си зад кулисен, който ние вътре някои от участниците дори не знаяхме да представя, че се случва това нещо. Усещахме, че се случва нещо, но точно какво се случва, никой нямаше да представя вътре, нали? И тези участници, които са били в центъра на целия сценарий, те са просто са подбутвани чрез игри, чрез тяхни си игри, които те са добри, малко по-напред в играта, за да не отпаднат. Така да го кажа. Не знам как да формулирам въпроса си, но според теб имаше ли нещо странно в бързината, по която някои от участниците нареждаха пъзелите? Аз включително съм свидетел, без да гледат. Това не се чудихме вътре между другото за това нещо, да ти кажа често, брат. Вънка не се чудихме, защото знаем. Ние вътре направо стягаме по-добре и с Байси и с Лочката бяхме, вече бяха са слели племената и се чудихме, добре, те си как го решават толкова бързо, това пътва тия сестрите направо. Човек ще се помисли, че са го решавали предварително. Може и така. Нищо не казвам. Но човек може и да си помисли това. Не знам, може и така да е, може и така да е, затова не съм сигурен, разбираш. Не можем да говорим без доказателства, да. Но това са нашите оценки. Но като цяло, наистина някои пъзели ги решаваха прекалено бързо просто, разбираш. Мисъл, то ни беше реално, ние сме имали преднина по 5-10 минути, по 5-6-7 минути да кажа, айде да ни преувеличавам толкова много с минути, но сме имали преднини, стигаме на пъзела. Аз го гледах цялото. И те пристигат с 7-8 минути за къснение и го решават с такава скорост, с която, нали, без да гледат. Наистина може да са добри на пъзели, но това не го упреквам като... Може и да са добри на усещания, без да гледат, да, с затворени очи и да са с обоняние. Като цяло да навлизаме толкова подробности. Първият ден от влизането, искам да ви кажа. Първият ден от влизането
нали, отивате на нареченото място и се оставате и срещате се там с отговорника, който е поставен. И той ви каза, че трябва да имате 10 минути да си оставите телефони, багажи, всичко, пари, документи, всичко трябва да му предадете и ви останете така както сте, под дрехи и под джапанки. Тогава бяхме под джапанки, защото е топло. И това е, имате 10 минути. И ти викаш, как така 10 минути имам да го направя това нещо, преди това нищо такова не ти е казано. Разбирате ли, не ти е казано, че ще взема багажа веднага като отидеш, че ще взема телефона, че ще взема това. И ти дават едни декларации, да подпишеш декларации, 80 декларации. Това са игрите. Това значи са игрите. Всичките от тези 80 декларации, това са игрите. В тези декларации пише, че ти ако умреш, ма буквално така го пишеш, дори да умреш, те ни поемат отговорност за това нещо. Може ли само аз да кажа тук, защото като юрист мисля, че мога да взема думата. Да, може да кажеш. Това виждате колко е абсурдно, нали, срещна коментари от рода на той Тодор, щом се е съгласил, едва ли не, всичко било законно. Напротив, който е запознат с правото, знае, че никой един договор не може да противоречи на закона или да го заобикаля. В противен случай е нищожен. Сами може да прецените, че ако се съгласиш някой да те убие, разбира се, това не го освобождава него от наказателна отговорност за убийство. Защото законът е императив и не може с някакви диспозитивни разпоредби, не разпоредби, ами с диспозитивни съгласия да се отменят императивни разпоредби на закона. Да продължим да разкажи как беше в резиденцията. За резиденцията също ще стигнем. Значи искам да кажа, там като стигнахме, значи всички участници бяхме потресени от това нещо. Нали? Аз мога да говоря от името на всички, но не мога да казвам точно конкретни имена, че не държаха в този хотел, който ни извикаха. Те бяха няколко хотела, които ни бяха пръснали, различните участници. Държаха на в хотела, някои хора да състояли по 4 дена заключени в една стая. Аз, мене ме държаха лично 3 дена заключен, защото аз отидах с един ден закъснение, защото имах ангажимент и им казах, че ще отида на 21 юни. И те ме държаха до 24 сутринта, мисля, че беше. Някои са отишли на 20 и са ги държали 4 дена заключени в една стая, което пак никой нищо не ни е казал, не ни е предупредил, че така ще се случи. Аз нямам нищо против това. Нали? Аз нямам против да ме държат заключен, нали, там колкото кажат, но да бяха казали преди това, да бяха казали така, така се случат нещата, ще отидете, ще предадете дрехите, ще стоите заключени няколко дена, така нататък. Никой нищо не чу го казва. Стоиш заключен в една стая, преди това решаваш ние анкети, какво ядеш, дали спазваш някакъв режим на хранение, дали не ядеш нещо, дали пиеш някакви лекарства, ти ги попълваш тези анкети, в които анкети нищо не се изпълнява. Въобще, аз им бях писал, че нямам пилешко, че обичам повече свинско, телешко, салати, ориз. Такова меню да ми носят в хотела. Нищо такова не ми се носеше, естествено. Носиха ми пилешка пържола, точно това, което им писах, че не ям. Те ми носиха точно това, което писах, че не ям. Пилешка пържола с картофи. Примерно, и така, сутра, обед, вечер, ти носят една закуска, припекан хляб с масалце, нормална казармена закуска, така да ви кажа, и вечеря. Се носи в казарма. Такава тристират. Да, такава тристират. Още от първите дни, които влияха. 4 дената държат заключен. Това е абсурдно, просто беше едно от абсурдните неща. Още оттам почнаха недоразуменията, тъй като преди това всички знаехме, че наградния фонд е 200 000 лева. До този момент, разбирате ли? Всички знаехме, че наградния фонд е 200 000 лева и когато надържаха заключени в стаята вече... Това след като подписахте договора? Естествено. Естествено. Чакай, сега да извиня. Може ли само да те прекъсна? Значи тези хора говорят за нарушаване на договор, а те са подписали договор за награден фонд 200 000 лева. Не, това в договора не пишеш наградния фонд, не пишеш сумата. Но обещанието ви беше... Но на приказка никой не ни е казал, че наградния фонд е по-малко тази година. Разбираш, смисъл,
никой не чува казал на кастинга, тази година ще е по-малък наградния фонд, така и така, така и така. Никой това нещо не чува казал. Всичко при свършен факт. Това не го казаха при свършен факт, точно така, когато вече бяхме вътре. Разбираш ли? И ти вече не можеш да се откажеш. Там, разбираш ли? Мисъл, ти ако се откажеш, те ще кажат, че ще съдят и така нататък, че ти си подписал договор и така нататък, че ще го нарушиш, че трябва да вече си влязъл в играта, не можеш да напускаш така, имало клаузи и така нататък, и така нататък, пълни щуроти. Почва да те манипулират, да, една дума, да се шантажират. Манипулират с една дума, така е точно така, от правилната дума. Така, тук съм си да не забравя няколко от важните неща. Както и да е, това са, това е началото на играта, нали? Когато влизаме. Ограничаването на нормалните, така, ограничаването на нормални житейски нужди. Това също беше абсурдно, тъй като нали, никой не е очаквал да влезе вътре, ни участниците, нали, аз примерно съм очаквал, като влизах в това предание, очаквах хубаво държание към нас. Нали, ние все пак сме главните актьори на филма като цяло, да се държат културно с нас, да имаме право да отидем до туалетна, да имаме право да си говорим помежду си. Но това въобще го нямаме право като цяло, това пак го разбираме вътре. Ние нямаме право да си говорим помежду си. Примерно аз искам да кажа нещо на Милен или на някой там, който става брат, така и така не иска играта. Млъкни! Млъкни, тодре, млъкни! Само това се чува. Що ви ремокни, нямаш право да говорите. Не си говорете, не си говорете, нямате право да си говорите. Може ли да отиде до туалетна? Не, не може. Е, как не може да отиде до туалетна, човек? Не може да отиде до туалетна сега, там имало хора, щяло да ме види някои, ние сме били публични лица. Общо взето, пълен концлагер. Нямаме право да отиде до туалетна, нямаме право да си говорим. Общо взето нямаме нищо право, разберете ли, смисъл, само дето ни бяха върнали на ръцете и ни наволиха на синджър, е така горе-долу. Така... Не, да бяха и честни игричи. Да. За нормалните житейски нужди дори нямаш право да ги изпълниш. Разберете ли, те ти се карат постоянно, ти казват това нямаш право, няма ти право да... Имаме право само да се караме, ако се караме, най-добре. Значи, ако се караме помежду си, това е най-интересно като цяло. Но ние повечето пъти се разбирахме вътре и те беше доста криво като цяло на някои от организаторите. Така, ограничаването, това беше наистина много гадно нещо. Ограничаването на нормалните житейски нужди, това беше отвратително. Така, значи... Значи, още от началото, искам да ви кажа, от първите интервюта, когато почнат да ви взимат, те ще почнат да ви казват, примерно, кажи сега, как се чувстваш вътре, как се чувстваш сега? Да, влезе, това, да, да, да имаше ли някакъв сценарий нагласен, който ви казваха, какво да казвате? Ами, точно, примерно, влизаш вътре и ти казваш, как се чувстваш вътре, и ти казваш ми, добре, нали, интересно ми е, така и така. И те ти казват, примерно, ма не, не го казвай така, кажи го сега, ами малко съм напрегнат, малко не знам сега другите участници как ще ме приемат, малко, примерно, Милен ма гледа странно, кажи го по този начин. И ти трябва така да го кажеш, разбирате ли, смисъл, и те по този начин, нали, ма разбирате как се го монтират после, че едва ли не, ти едва ли не, си го казвам нещо навъпреки за Милен или за който и да е там. Цитирам Милен. А те си изфабрикуват интриги сами. Да, цитирам името Милен, не че спрямо него имам нещо против. Просто това име е на къла. Може, кажи, примерно, имало е случай и са ми казвали, абе, сега в Вайс ни гледаш ли конкуренция малко, като станахме едно племе и те отивам на интервю и те, абе, сега в Вайс не виждаш ли малко конкуренция, той е много силен играч. И аз казвам, не, нали, не виждам никой знае каква конкуренция, силно момче, но аз се разбирам добре с него, приятел, че ми е, не смятам, че е чак някаква конкуренция и те обаче не им харесва този добронамерен отговор и се опитват да го извъртят по всякакъв начин, за да стане, нали, ама да, ама той каза примерно за тебе, че не можеш примерно да плуваш добре. И така ти го казват, че едва ли не ти да се провокираш по този начин и да кажеш нещо лошо за него, разбирате ли, да можеш това да го вкарат.
Слагането, исках да ви кажа, че страшно много ви слагат реплики в устата, които не сте задължени да, ги казвате всеки път, да знаете. Това е, това докато дойдем, докато нали, се отворим, докато установим, че не е задължено да ги казваме тези реплики, минаха една, две-три седмици, разбирате ли? После вече се отворихме, че можем да не казваме всичко, което ни казват те, си имаме право на глас. Но мина доста време и те си бяха монтирали вече доста неща, бяха направили бая вече нагласено. Точно искам да те питам, по време на игрите аз забелязах, че така наречените съдии, или не знам как са, какво го играят отстрани, те коментаторите, постоянно ти правиха забележки. Примерно в случая, когато беше се хванал, дирашът те издърпат от един кол, беше се хванал и ти беше седнал, мисля че. И той постоянно ти правиш забележка. Клекнал, да, нещо. И той ти правиш постоянно забележка. Предварително бяха ли дадени такива правила, че нямаш право, че нямаш право, примерно, да седнеш или... забелязвал ли си в други случаи, примерно, други участници, които... Брат, седни ме. Така се назимат несериозно. Не, сериозно сме. Няма да назимат сериозно така. Ма то цялото предание според мен е несериозно. Но както и да. Стигаме до там, че исках да питам дали забелязва точно обратния случай. Където други участници си използват такива помощни, да кажем, средства, но на тях не се прави забележки. Значи, искам да ви кажа, че някои от правилата, те насъбират специално за игрите ви, правилата събират на преди битката, нали, и ни обясняват. Сега от тук трябва да прескочите, от тук трябва да плувате, примерно, от тук ще вземете това, ще го принесете тук. Нямате право, примерно, да минавате от тук. Казват кое нямаш право. И после, примерно, ти като решиш в играта да направиш нещо, което те не са го казали на инструктажа, че не е правилно, те веднага ти го вкарват и ти казват, това нямаш право да го правиш. Това нямаш право да го правиш. Но това не са го казали преди това на инструктажа, казват ти го по време на играта. И излиза така, по този начин излиза така, че едва ли не някои от участниците мами, разбираш ли, да, че примерно не спортсменско или нещо такова. Но всъщност те преди това още на инструктажа не са го казали това нещо. А да? Точно обратно. Примерно, за битката, когато държахме ваната с Чудомире така, никой преди това не беше казал, че нямаме право да хващаме по средата с една ръка. Никой не беше го казал това нещо. Разбираш? В смисъл, когато видяха, че аз го правя, че сменяха ръцете, почнаха да казват по-добре и да я държиш там. Ако Чудомир беше направил също, шаха ли да му направят забележка? Според теб? Ема той чудо също си го правеше. Той чудо също си го фаше от време. А да не му направиха забележка? Ами на него мисля, че му направиха там един път. Не се сещам точно в играта сега. Но сещам се точно е пример сега. Не, защото това не го даваха по телевизията как той го прави. Даваха само по теб по телевизията как ти фаща с една ръка. Явно имало и от него страна, ако не са го дали по телевизията. Ами да, има и други примери, примерно, които мога да дам. Но не искам, сега, нищо лошо не искаме да кажем за чудо, защото аз лично чудо уважавам. Изключително уважавам, доста силно момче и доста честно. Стронг, Кинг Конг, бате. И искрено момче, така че нищо лошо. Не, много пътим пичага, да. Не, въобще за участниците въобще нямам нищо против никой, брат. Не, като цяло. Като цяло нямам нищо против никой. Това е било едно предаване, играли сме го. Така нататък всеки си е играл, дали ще е бил в роля, дали не, това си е негова работа, но за участниците нямам нищо против участниците като цяло. Имам против продукцията цяло. Ти си баща на три деца. Как приемаш този опит да бъдеш очернен пред цяла България, да бъдеш представен като женомразец, като нефер, нечестен спортист, на човек, който ни уважа, аз противниците и така нататък, както се опитаха да те представят. Как го приемаш ти? Това нещо там, като баща на тези деца? Това приемам като много грозна постъпка от тяхна страна, тъй като те знаеха много добре, че аз съм баща на три деца и да ме изкарат някакъв сексист, някакъв едва ли не аз не се разбирам с жените и едва ли не аз не зачитам тяхното мнение. Това беше абсурдно просто. Какво е твоето между другото, като стана въпрос, защото така те казват общо, че за жените ти не ги уважаваш, така нататък.
Добре, ето, примерно, Джералдин също е жена. Ти с нея имал ли си някакви конфликти, някакви... Уважаваш ли я като... Нито с човек? Джери, нито с Джери съм имал, нито с Ивана, нито с Майя, с Христа, с Симона, с Ева, с... по-голямата аудитория от жените, с нито една от жените съм нямал конфликти, освен с две-три от момичетата, които те си имаха собствено мнение и аз имах собствено мнение, разбира се, и затова се получаваха някакви противоречия, които противоречия, продукцията ги изкарваше като скандали и като, нали, като пика на предаването, така да се изразя. Макар че преди това е имало много разбирателство между нас, много синхрон, много мили думи сме си казвали, които не се излучват, казвали сме си, шегували сме се, смяли сме се, това въобще не се излучва. Излучва се само противоречията, които имаме, примерно спрямо битката, примерно за деня или спрямо стратегията, която трябва да направим, нещо свързано с ежедневието, нормални противоречия да ги кажат. И те се изкараха едва ли не, тези противоречия се изкараха така пред зрителя, че едва ли не аз мразя жените на Тошко, вижте го, той ни харесва жените, дали по разни реклами, по рекламите го пускаха, изрязваха думи, даваха ги в различен момент, зрителя си мисли, че става някакъв скандал, а то всъщност нищо не става такова. И така нататък. Но това може би ви стана ясно в напред в играта като цяло. Така, искам да ви разкажа също за така наречената резиденция, за резиденцията. Най-вече искам да ви кажа. Този творец искаме да чуем за твореца. Да ви кажа. Първият ден, първото влизане в резиденцията беше от нас ловците. И така, наистина не... впечатлив първият момент, когато отидох на резиденцията и казахме, вау, наистина много е готина, супер е, тук е супер. Посрещнаха нас с морски дарове първия ден, октоподи и така нататък. Наистина първият ден вечерята беше на ниво. Но до там, само да ви кажа. Аз за тази резиденция, за храната специално и давам точно 2 звезди. Дори 2 са и много като цяло. Но до там ви казвам първата вечер. Байкиряк на посрещна, Иринчо на посрещнаха, нали, економите, супер топло, сложих, изкъпахме се, бяхме много доволни. Но до там ви казвам, в хладилника, отваряш хладилника, вътре има бира, газирано, сокови, някакъв шоколад, примерно 2-3 шоколада, които са купени от Лидъл, аз ви знам лидълски, аз дори не си позволявам да си ги купувам, като съм навънка. 49 сотинки ли са нещо такова, мисля, че е шоколада лидълския. Алкохол в неограничено количество. Значи алкохол имаш и колкото искате вътре. Тоест да пиете и да се биете. Да, за може да се напиваме. Да, много често накараха да пием, пиенеци. Да пием, да има някакви противоречия между нас, караници. Ние избягахме да пием много алкохол като цяло. Алкохол имаше много, но примерно лютеница, салам, кашкавал, сирене, яйца, масло. Такива нормални неща, които ти примерно може да се приеде една филийка с масло и да решиш да искаш да си хапнеш, такова нещо нямаше вътре. Ние сме ги карали. По сумата и време, по един-два дена сме ги карали организаторите там да ни купят едно масло, един хляб, една лютеница, един салам, едни яйца. Защото, примерно, ако не се еде тази вечеря, която сте донесли, значи как се случват нещата там? Сутринта ти носят закуска, две тави, с сандвичи, кашкавал, с салам, някакви изгнили краставички, мухлясали краставички, които са пристояли около 2-3 часа на слънце и вече са умекнали. Закуската е това. После ти карат на обяд в 12-1 часа преди битката, ти карат някой голям бургер с пържени картофи. Пак една тава с бургери ти дават и ти казват, това ти е обяда. През другото време, ако ти решиш да не ядеш този обяд или тази закуска,
Няма в хладилника какво да си намажеш. Това си искаш да кажеш в резиденцията, той, извиня, че те прекъсвам, седиш си примерно една-две седмици на реката чувство гладен, да. Отиваш в резиденцията, ти дават сутрин, обед и вечер и през другото време да се спасяваш. През другото време нямаш, да. Значи, няма захранване. Трябваше да. Това, за което ти говориха, че има захранване, не, реално го няма. Те просто ти дават един обикновен храничен режим след това. Хранителен режим, да. Нямаш възстановяване. Ти нямаш достъп до лични ресурси, до лични хранителни продукти, за да се направиш, че нямаш вътре нормални хранителни продукти. И ние яйца нямаше яйца. Ни нормални яйца, които примерно да си направиш, ако не се еде тази закуска или този обяд или тази вечеря, ако не ти харесва, защото си вечерята... Извиняй, само да те питам малко за смешно, нали? Майонеза имаш ли преди Никито? Не, преди Ники да апелира за тази майонеза нямаше. Значи Никито извоювал майонеза. Да, Никито извоювал майонеза, братле, ебало, че извоювал майонезка, поне после се зареждахме с майонезката. Нали, имаше такива много участници, те дори няма да споменавам имена, защото не е културно до тях не ми да говоря. Много участници вътре апелираха за различни продукти, които те обичат да ядат и искаха да им бъдат доставени. Много често не им бяха доставени, разбираш ли? Много често не им бяха доставени тези продукти. Или примерно са доставят тези продукти, но ти ги доставят последния ден вече. Дени преди битката за територия, разбирате ли? Ти ги доставят в първия ден, който си ги поръчал, доставят и след 2-3 дена закъснение. Нали? И всеки, като кажеш на организатора, ама защо така толкова са бавите? Да, какво беше между другото отношението към снимачния екип, защото нали все пак имал снимачни екипи през цялото време, значи, за вас. С тях как се отнасяха? Ами, значи тия момчетата и момичетата, тото имаше много редакторки жени, момчетата и момичета, те бяха на нашия хал, горкичките, те бяха експлоатирани от тяхни си договори там, може би тяхното е много по-значимо, тъй като те са си на работа, нали? И ще страхуват по същия начин отношението към вас, грозното отношение е било същото. Отношението към нас е... чорбаджийско отношение към техните работници и техните играчи, така ли? Така ли да го приемем? Значи, за мен е чорбаджийско. Държат се към тяхния си екип, самите им шефове там, не знам кои са продуценците, се държат наистина въртилно с екипа им. Храната им е дават в едни кутии, една нищожна храна, няма да споделям точно какво ядат момчетата и момичета, защото аз на моменти съм ги съжалявал дори какво ядат, викам как не ги е срам да ви дават такива неща, ви цял ден нас снимат и се занимават с нас, тия викат, ами това е, защото мога да направим. Това не се предлага, наистина с тях се държат също не толкова добре, колкото с нас, но това естествено никой няма да излезе така да ви го каже, както аз ще го кажа. Но аз... Както и досега, никой досега участник в реалити предаване, изобщо по национална телевизия, досега никога не е излизал така честно и открито да говори. Това е, мисля, че трябва да уважим най-малкото тази смелост и тази откритост на Тодор, въпреки че може би някой от вас, поради различието между техния профил и на профила на Тодор, Тодор е спортист, чакай си, бър, Тодор все пак е спортист. Той не е ядрен физик. От него няма как да очаквате да използва изрази като Мари Кюри или като някой писател. Разбира се, но трябва да уважим неговата откритост, неговата смелост и неговата честност в момента да разказва всичко това пред вас, защото досега не е имало такъв участник, досега в над 15 години реалити предавания, някой така да застане пред вас открит. Затова, значи, докъде бяхме стигнали, да, по принцип това наистина е така, бяхме стигнали до резиденцията, че се държат наистина гадно с екипа си също и от този екип, който не снима нас, нищо не зависи като цяло, всичко ми се казва какво да се прави на окото, всичко ми се казва как да се процедира, как да ни се слагат думи в устата, с кои точно да станат скандалите и така нататък. Те следят много внимателно какви са взаимоотношенията вътре между различните хора в къщата и почват на различните интервюта да почват да ви казват за кой как да говорите, за да може да създадат едно напрежение, нали, което да прерасне в конфликт след това.
и да могат да го излъчат на вас, да ви е по-интересно. Те казват, че това е най-интересното. Конфликтите вътре е най-интересното, което за мен не би трябвало да е така. Не би трябвало да е само аз да кажа нещо, че според мен едно предание с така огромна, огромна гледаемост наистина, трябва да възпитава в, в зрителите си, защото огромната част от зрителите са или непълнолетни, или млади хора, които могат все още изграждат характера си. И е редно такива предания да ни възпитават и да ни издигат на пиедестал лоши, лоши качества като лицемерие, като желание на, за победа на всяка цена, да се мине през трупа на човека. Това според мен една телевизия не би следвало, национална телевизия не би следвало да предава по този начин тези послания към младите. Защото ние сме свидетели на моралните ценности на новото поколение и може би, не може би, а със сигурност телевизиите имат голям пръст в липсата на такива от тях. Давай, брат. Значи, за резиденцията бяхме стигнали, че нали, не е това, което изглежда, както изглежда по телевизора, но значи, на вечеря много често ни даваха китайско. Разбирате ли, това беше абсурдно за мен, но аз китайско по принцип не ям, като съм навънка. Това е... Китайско в резиденцията ли ви дава? Китайско, брат, китайско. Е, то това е естетска резиденция, значи. Китайско. Това да ни е резиденцията на Тодор Живков. Тига, бе, китайско ще ям, аз в резиденцията съм вътре, ще ям китайско за вечеря. На другия ден трябва да стана и да отида да, отида да играя териториална, в която може след това да не се върна в резиденцията. Защо кръщат резиденция? Да кръщат, примерно, виличка? Да, вилата да трябва да кръщат. Или бунгалото, да, както искат. Не знам аз защо. Резиденцията е да дадат китайско за вечеря. Това е абсурдно, разбирате ли, смисъл, ориз, спагети. В една тава е сложено, са сложени по една купчинка ориз, по една купчинка спагети. Тука, тука зеленчуци с пилешко там, с сладко кисел сос, тука панирането пилешко, еди си по-гъбите им, така и ти от всичко си гребваш, всеки си гребва от всичко и си слага в чиниката и си чопва и си еди и ти горе-долу пак не се наяждаш. Пак не се наяждаш, това е, това е. Зима са, после прибира са тая тава и ти нямаш какво повече да хапнете, разбират ли? В смисъл, хладилника има 2-3 шоколадчета там. Това е в резиденцията, да? Да, това е в резиденцията, ви казвам. И ти повече нямаш, ти можеш си леко гладен още, но нямаш какво да хапнеш. Имаш и някакви чифчета, които рекламираха там, бускети, маретки и не такива неща, ако му трябва да хапнеш нещо такова. Въздух работа. Общо, защото нямаш тази, този арсенал от продукти, който те представят, че едва ли не вътре имаш всичко в резиденцията, ти го нямаш това нещо. Най-големото удобство в резиденцията, разбира се, е, че имаш легло, възглавница, четка за зъби да, си, да се измиеш, душ, баня. Това е най-голямото удобство, нали, като цяло, че го имаш в резиденцията. Но от страната на храната просто е, всичко е булшет, да знаете. Няма, не е така, както изглежда по телевизора, че ние сме отсипани с храна. Да. Както и да е, така, за резиденцията, това беше най-важното, което искам да ви кажа, че въобще вътре е пълен абсурд с храната. За стопанството, много искам да държа да ви кажа за стопанството. Значи, още при влизането, те така представиха нещата, нали? Представиха нещата за стопанството, че има втора дестинация, на която ти можеш да се паднеш, ако завършиш втори, падаш се на втората дестинация и отиваш на стопанството при козите. И там ти можеш да си изработиш храна, с която да оцелееш. И естествено, това беше пак поредната лъжа. Разбирате ли? Въобще, няма ли такова нещо, така? Не, нямаше. Тоест нямаше такова изработване на храна. Аз ще ви кажа. Разбирате ли? Значи отиваш първия ден, отиваш на дестинацията, примерно стопанството се е паднало, завършили си втори, падат се стопанство, отиваш на дестинацията и там те очаква един пакет леща, един пакет ориз, половин килограм картофи, две краставички и три домата, примерно. И ти с тази храна, с това, което ви го изборих, един пакет леща, един пакет ориз, половин килограм картофи, две краставици, два домата, с тези три пакет, две пакетчета и половин килограм картофи и две краставички, ти трябва да изкараш 8 човека, трябва да изкарате 5 дена там.
8 човека 5 дена трябва да изкарат там. Значи, извинявай, да те питам, какво мислиш за тая тайна закуска, дето получаваш и вашата с пленни? Ще стигнем до там, брат, само да ми кажа. Значи, тип, нали, получаваш ги тези продукти и ние им казваме, нали, ние няма да ни стигне това ядене, по никакъв начин няма да ни стигне за 5 дена. Надяваме се да ни дадете работа, да, като доим кожите, като храним животните, нали, нали, вършихме, наистина си имаш работа в стопанството, купахме едни дупки да направим, да направим един навес на кентажа за козите и така нататък. Имаш си работа като цяло и той човека наистина искаше да ни дава да храна. След всяка свършена работа искаше да ни дава храна. Искаше да дойде да ни даде един пакет макарони, примерно, един пакет ориз също, 1 кг домати, краставици, имаш си парник му човека, чушки, моркови, но не му се разрешаваш. Знаете ли какво значи това? Значи ние бачкахме по цял ден и това, че трябва да си изработим храната, беше само за пред вас зрителите. А всъщност вътре в предаването нищо такова не ни даваха, разбирате ли? В смисъл, те му забраняваха на кентажа да ни дава храна на нас. Разбирате ли, когато ние отивахме да си вземем от кокошките яйцата, нямахме право да ги взимаме. Разбирате ли? Което е абсурдно. Те значи пак извършват един вид лъжа. Пак са наизлъгали, че ние ще отидем на някаква дестинация, на която ще си препечеваме храна. А то такова нещо нямаше. Ние на втория ден бяхме изяли вече всичко, лещата, ориза и картофите. На втория ден 8 човека сме все пак. Големи мъже и жени, няма как да едем по половин картофче на ден, след като имате половин килограм картофи, ще гледате да хапнете, да имате сила за битките и така нататък. Но до втория ден имаме храна. Третия, четвъртия и петия ден нямаме никаква храна. Само да ви кажа. И това, което го работим, не ни се дава никак нищо отстрани. Разбирате ли? Направиха ни с 300 зора, с някаква много тежка драма, направиха ни с 300 зора някакво изключение там, че ние уж, нали, че работим, че едва ли не кентажа едва ни дава един пакет ориз. Това беше един път се сещам, беше в цялата игра. Аз имам 4 стопанства. 4 стопанства, един път дойде кентажа да ни даде храна. Награда, че сме свършили нещо. Това е абсурдно, разбирате ли. Това пак е един вид измама. Аз им казах още и там. Ви викам, пак мамите. Значи ми викам, трябва да си изработваме храната, а всъщност нямаме право. Е как така, викам, нали затова идваме на тази дестинация, затова сме си го извоювали. И така нататък. Еми това са правилата, такъв е договора, вие сте го подписали договора си, не може да не противоречите, дрън, почват да манипулират веднага с договора. Нали, имаше си противоречие от тази гледна точка, тъй като това направо беше безумно. Значи те с каква цел го правят това нещо? Те го правят с цел да може ние да стоим гладни, да не се изострят вече сетивата, защото ти като гладнееш, като стоиш гладен, ти се изнервяш, ти малко или много ставаш нервен. И да почнат да станат конфликти между нас, за да можете да ги заснемат. Защото те, както видяхте, те хубави моменти не ни излъчиха. Те излъчиха само негативни моменти, само каранци, едва ли не. Ние вътре сме стояли и само сме се карали. А това въобще не беше така, само да ви кажа. Въобще имахме много приятни моменти, много хубави моменти, които въобще не се излъчиха. За стопанството, наистина, това беше много голям булшет, разбирате ли? Просто пълен булшет беше това. Значи, нещо друго искаш да ме питаш? Съвсем забрах, аз то... Ти както се наел, аз да, не искам да прекъсвам. Да. Давай, ако си свършил за стопанството, разкажи за така наречената река. Ако имаш нещо за стопанството, още да не те прекъсвам. Не. Това беше най-големия булшет, това исках да кажа. Това беше което ми разказа за реката е доста интересно, искам все хората да го чуят от теб. Да, ми реката искам да ви кажа, не. Беше ли много далече от цивилизацията? Реката е дивата река, само да ви кажа, че не беше толкова дива, да ви кажа. Смисъл, тя беше на около 1-2 км от най-хубавите курорти по Южното ни Черноморие, тук в Бургас, Лозенец и Китен. Тя беше точно между Лозенец и Китен. Значи вечерта аз чувах там на лагера, като бягме, се чуваше музиката от Зангадор,
в Китен и Хасиендата в Лозенец, който е ходил, да. Безплатна реклама им правим, не е проблем, ние сме над нещата, нищо. Няма проблем. Който е ходил на Хасиенда и на Сангадура. Сутрин през деня глад, вечер слушате Преслава и Глория. Вечер слушаме диско, Преслава, Глория, всичките, ясно. Всичките си на Криско новата тогава беше много нашумяла, спомням, само ние се пускаше Криско новата песен тогава, не сега, ами тогава ще по време на лятото имаше една песен, беше направила, не знам с кой там. Имаше една песен, много е важна. Те се набивам главата си. Да, постоянно да слушахме. Като цяло не беше толкова дива реката, беше съвсем близко до Китен и до Лозенец, само да ви кажа. Аз, понеже съм си от тук, от местността и знам много добре къде се намирам, за повечето участници може да се е струвало наистина диво място, макар че и те видяха, че не е толкова далече от цивилизацията, на 20 минути пеша, така ще ви го кажа. Това, ако е далече от цивилизацията, трябва да се безумен. Ако беше на 10-15 км навътре... Е, ти можеш начин пиша да се прибереш? По принцип мога, аз мога да се прибера пиша, защото аз живея наистина на 35-40 км от дестинацията, е тук така наблизко е. Но пък и пътчета да ги познаваме горски, че? Пътчета, всичко ми беше ясно. Това трябва да ги познаваме. Реката не беше толкова дива, първо искам да ви кажа. Нали, наистина беше гадно като дестинация, защото имаше много комари, имаше пепелянки, имаше много гадинки, които застрашават живота ни от охапвания, от различни алергии, които се получават на кожата, на организма, може да се получиш. Наистина, от тази гледна точка беше диво мястото, но да, от изолирана гледна точка от цивилизацията въобще не беше толкова дива, беше съвсем близко до града, да ви кажа. Имаше се рибари, които си ходиха там из реката, различни рибари, които минаваха от време на време, дори напоздравяваха и се чудиха какви сме ние и така нататък, какво правим там. Съвсем нормално си е като цяло. Не е нищо, кой знае колко диво, така да кажа. С изключение на годините, с изключение на... Да те върна на това, че имаше няколко участника, които поради медицински причини трябваше да прекъснат участието си. Там имаше ли лекари? Имаше ли медицински екип по време на игрите? Имаше медицински екип, наистина бяха страхотни момчета. Ево, медицински екип наистина е на ниво, но това е, че медицински екип примерно иска да ти направи нужните изследвания и всичко, което ти е необходимо за дадената травма или за даденото неразположение, което се намираш, но процентите не им дават. Аз ще ви кажа. Значи, аз примерно, моят крак е щупен, от битката Чудомир е щупен. Наистина пукната, пета метатарзална косма е пукната. А бъдете ли долу на ходилото? И момчетата ми казаха, че по принцип искат да ми направят снимка, но не им се позволява, разбирате ли, по принцип трябва да ме закарат да ме направят снимка. Чакай, извинявай, че те прекъсвам. Тоест искаш да кажеш, че по време на играта, когато си получил тази травма, лекарите, медицинския екип на место е препоръчал да ти направят рентгеново изследване, но продуцентите или там, които са отговорници си, не са позволили това нещо да се случи. Не, ти дори да искаш, не исках да кажеш. И в последствие ти излиза, че имаш щупен, и като излизаш от играта, излиза, че същата травма означава един щупена кост, така ли? Щупена кост, да, точно. Тоест, искам да ти кажа, че те дори да са искали, не исках да кажа, че те дори да са искали да ми направят рентгенова снимка, те просто, ако продуцента не им разреши, те няма да ме направят. Но в конкретния случай те препоръчаха ли да се направи? Те ми казаха, че единствено могат да ми стегнат крака с бинт и да ми дадат болко успокояващи. Единственото, което могат да го направят е това. Разбирате ли, аз им казах, че кръка ми изглежда страшно зле. Добре, сега извиня, че да прекъсвам. Добре, след това нещо, те видяхме ги при какви са те, след като ти пуснаха това покана за доброволно изпълнение за 100 000 лева, къде ги намират тези. Това са огромна сума. Но както и да е,
Смяташ ли да ги съдиш и ти? Защото ти, според мен, имаш доста повече основания да ги съдиш, след като те не са ти направили. Ние не говорим за това, че Тодор е поел риска да бъде там и да е получава травми във връзка с игрите. Ние говорим за това, че те не са му дали възможност да има информиран избор. Тоест, той е имал, ако дори и да е бил с счупен крак, то дори е имал опцията да каже, не ме интересува, че крака ми е счупен, аз ще продължа, но те са били длъжни да му дадат възможност за информиран избор. Тоест, да трябва да му направят рентгеново изследване, след като са видяли състоянието на крака. И в основа на това рентгено изследване, Тодор е можел да каже, аз ще продължа. Да се преценява дали да продължаваш. И това, според мен, като юрист, е изключително нарушение не на договора, не на закона и на всички морални норми. И ти имаш абсолютното основание да ги осъдиш дори, не само да ги съдиш. Аз имам основание да ги съдя. Мислях да го избегна по принцип това нещо, брат. Мисля да го избегна, нали, да не се занимавам. Но след като ти пуснаха доброволното изпълнение. Пуснаха доброволно изпълнение, аз не ми остава друг избор, освен... Съжаляваме. Я да си пусна моето искане, тъй като аз също съм увреден. Тогава нататък, между другото, нито едно състезание не ми върви. Само да ви кажа, аз тогава отказах едно състезание заради тази травма. Още с излизането има предложение за среща. Отказах го, защото бях контузен, крака ми беше страшно зле, не може да се готвя. И сега следващите две състезания, които играя, аз ги играя вече не толкова сигурен и получавам загуби по този начин. Аз вече съм несигурен в моите движения, мен крака ми постоянно ме прави проблеми и постоянно ме боли. Той ме е зараснал на криво коста, той се вижда къде е зараснал на криво, деформиран е крака там точно и е напълно видимо е, че е бил счупен. Брутално е то. А трябваше да ми направят една снимка просто и да ми кажат, кракът ти е счупен и аз вече ще се преценя продължавам ли или не. А те ми го стегнаха само, дараха ми болко успокояващ и аз им казах, нищо му това му, трябва да продължа, какво да правя аз. Искам, не искам, трябва да продължа в играта. След като ми е стегнат крака и са ми дали болко успокояващи, аз не мога да си сложа сам диагнозата, ми той ми е счупен крака, аз го виждам през кожата, така ли да кажа? Няма как. Разбирате ли, те просто не ти дават възможност, разбирате, не ги интересува дори. Те дори не ги интересува и да ти е счупен крака, не ги интересува като цяло. Само да ви кажа. Мисля, каквото и да ви се случи вътре, за тях е по-добре да не ги интересува, отколкото, примерно, да направят всичко възможно, да вас съхранят и да вас западят здравословното ви здраве, да го западят здраво. Тоест, живота и здравето не са на първо място там, така ли? Не, живота и здравето там въобще не са на първо място за тях. За тях е най-важното да продължиш в играта, да си направят и предаването, да може да си свършат снимките, да си, нали, всичко да си име чисто, да си направили там, да си почне излъчването, да си почне цокането там, тяхното си цоцане, милионите им деца ги правят, хилядите или милиони, не знам. И това е те да те изфърлят, като свършиш предаването, те изфърлят, въобще не те търсят, не те питат как е крака. Между другото, извинявай, това е много важен въпрос. Нещо има ли, че това това, нищо, никой не те интересува. Затова е много важно. Добре, как възприемаш ти това, че всички останали участници до един бяха поканени на живо в студиото, в телевизията и имаха възможност да говорят? Защо според теб? Не си само... Мисля, само 20 бяха поканени. Да, само 20 беше на запис. Ни бяха го поканени. Джери ни бяха поканени. А имаше там някои други, ето ни бяха, но нали, според мен те си... Нали, искат, не знам, искат може би да ми запушат устата. Нещо ме е страх от това, което ще кажеш. Нещо може би имат предубедени са кое как ще говори, може би, затова... Може би, защото няма как да ти сложат думи в устата. Искат на запис да може, ако кажеш нещо, което на тях не им харесва, да могат да го изрежат, естествено. Така мисля аз, нали. Това е според мен това, което аз мисля. Като цяло... Говорихме за травмите и за здравословното състояние, нали? Искам да кажа, докторите наистина бяха на ниво. Много пъти съм виждал в тях инициативата, как те сами искат да ти помогнат, но не им се дава отгоре. Не им се дава отгоре, само да ви кажа. Там, защото и те си подписват, разбира се, някакви договори, както ние. Всички сме си имат договори там и чрез тези договори се манипулира цялата работа.
Разбирате ли, смисъл, всеки един... Те договори, дето са ви дали за 2 минути с 10 страници ами, и са ви казали да е цивил. Същия е точно като нашия. Не, не, говоря за теб. Да, за... Ми... И за... Само извинявай малко, само ще прекъсна. Нали всички, всички зрители, предполагам, които имат 18, са били в... В телефонни оператори, мобилни оператори, как са сключвали договори или в банки. Всички знаят как им дават един топ с листи, пълен договор, им дават 2 минути да го нахвърлят и да го подпишат. И им казват, това е една формалност, това са едни банкови договори, подписвай, защото такъв е реда и така нататък. Това е същото, според мен същото е се случило и в този случай. Не, горе-долу, да, горе-долу същото, нали, има някаква, някаква прилика между тях. Но... Като цяло, нали ви казвам, лекарският екип е там и е готов да ви помогне, но ако му се каже, че не трябва да се прави това нещо и че този участник трябва да остане на, на терен, няма да, да му се помогне по нужния начин, да ви кажа честно, да ни разчитат толкова много, ако ви се случи нещо на вас вътре, някой или нещо да има някакво по-сериозно отношение към вас. Не, напротив. Мога да ви закарат до болницата. Имаше там случаи, други участници ги караха до болницата и просто нямаха търпение да ги върнат отново на дестинацията, която са или в хотела да ги затворят, разбира се, за няколко дена отново да ги затворят в хотел. 2-3 дена, примерно. А ти имаш някакво неразположение, дали ще е с стомах, дали ще е с кръст, дали ще е с усукан гледане. Всеки различни травми получаваш там. Не мога да говоря от името на други участници сега. Не е културно от моя страна да, да споменаваме имена точно кои са били контузени, тъй като те си имат глава на раменети, както се изразява някои от участниците. Всеки си има глава на раменети и всеки се решава какво да прави и така нататък. И така и аз бих казал за тях. Ако искат те да излядат на лайв, да се споделят. Между другото, срещнах подкрепа от много от участниците и от миналия сезон се свързаха с мен. Някои от участниците и казаха, че са готови да ме подкрепят за това, което ще кажа, защото това е самата истина и че наистина е време да се разбере всички, да разберат какво представлява всъщност това реалити. Мисля, че не трябва да бъдете предубедени, че ако влезете вътре, всичко, което пише или всичко, което ви кажат, че е така, както ви го казват. Защото наистина много неща не са така, както ви ги казват. И това е, ви нищо не мога да направите вътре вече. Просто ти едни от всичките излъгали, които са били по форматите. За мен моята кауза е точно това. Аз искам просто трети сезон да няма. Искам просто да прекратят тези лъжи над нормални граждани, нормални хора. Да, ги, да им казват, че вътре едва ли не е, това е неговия трамплин, това е едва ли не е шанса в живота му, само позитиви ще имаш от цялата работа и така нататък. И изведнъж ти като влезеш вътре, като нормален участник, да видиш колко много лъжи от тяхна страна има спрямо вас и колко много дискриминация. Просто само секунда, брат, искам да кажа нещо. Предполагам, че те нагледат също, или техни служители. Искам да ми кажа, че вече сме сигнализирали оригиналната продукция в Колумбия. Точно така. И очакваме да видим тяхното становище, какво мислят те за това, според мен, аз би го нарекал изнудване, тази покана за доброволно изпълнение за 100 000 лева, която е на същата стоеност, каквато е и голямата награда. Искаме да разберем какво мисли оригиналната продукция, която е копирана от Игри на волята и която е се излъчва в Колумбия. Която е дала лиценза да се излъчва. И сме подали официално писмо, преведено на испански език и очакваме техния отговор. Предполагаме, че няма да останат безучастни за такъв голям скандал, който за продукция, която използва и тяхното име. Така че ние сме решили да стигнем до края, щом те смятат да бъдат толкова безпардонни според мен и да искат 100 000 лева от Тодор, който е баща на 3 деца и не знам аз откъде ще намеря 100 000 лева. Само да ви кажа 100 000 лева за 4 дни също. Да, това ще го обсъдим след малко. Те има думи, примерно той е използвал, говорим в лайфове и така нататък за преданието, има изрази, които са точкувани по 5 точки от договора. И т.е. за една дума има примерно 30 000 неустойка. Което е абсурдно, защото
закона за задълженията на договорите е перфектно регулиран, има константна съдебна практика, която няма как да позволя такова отношение и то към физическо лице. Ако беше юридическо лице, тогава вече като професионален търговец, тогава вече нещата ще да са малко по-различни. Но в случая то е физическо лице, участник в предаването и е закрилен от закона за защита на потребители и закона за задълженията и договорите. Така че няма как да се случат тези неща. Хората, които изпитват комплекси и злоба към Тодор, мога да им ги разочаровам, че това няма как да се случи. Най-вероятно е Тодор да ги осъди за причинената средна телесна повреда към него. И най-вече противоправността, че ние не говорим за това, че той е поел от риска да участва в това предаване. Ние говорим за това, че те не са му дали възможност да направи информиран избор. Тоест той е имал, можел да продължи, но те са били длъжни да му направят рентгеново изследване и той да има информация за състоянието си преди да продължи или да се откаже. Това, което те не са направили, е противоправността и непозволеното увреждане. Затова Тодор с удоволствие може да ги осъди. Не вярвам техния абсолютно незаконен договор, нищожен договор, с огромна част нищожни разпоредби, да успеят да вземат не знам какво от това. Искам да чуете някой... А за неморалността няма какво да говорим. Това е абсолютно неморално. Една продукция да си иска да си изби наградния фонд и то пълния 100% от наградния фонд от участник, на което реално нищо не може. Да не забравя нещо да кажа, защото 100% ще забравя нещо да кажа в този един час, тъй като тези нещата са страшно много, мога да се сещам постоянно някакви неща, които нали, вътре на всички участници не харесваха като цяло много неща, но аз ще го кажа. Аз съм човек, който ще го кажа. Другите едва ли ще излезе някой пред камерата да го казва така както аз, но искам наистина всичко да кажа, да не забравя нещо като цяло. Това като цяло ми е най-важното. Искам да ви кажа още, че по време на пандемия вътре в предаването, нито на стопанството, нито на реката имаше дезинфектант, само да ви кажа. В къщата може би имаше там 2-3 шента дезинфектант, но по никакъв начин не се задължаваха, не нас задължаваха да са чистим постоянно дезинфектант. Тоест не са спазвали никакви мерки абсолютно никакви, да, разбира се, абсолютно никакви. Ивана дори се разболява последните няколко седмици, изписаха с доста тежка пневмония, спомням. Е махнаха от играта поради лекарска забрана. Наистина, там вече ако бяха действали предупредително, наистина може би да е фатално, но се радвам за тяхното благоразумие тогава в същия момент. Като цяло искам нали, много неща да ви кажа, но не мога да се сетя нещо да не забравям. Като цяло искам да ви обясня най-вече за договора, тъй като много коментари чувах по отношение на това, нали, ама ти си подписал договор и така нататък. Искам да чуете от юридическото лице какво представлява договора. Не съм юридическо лице, не съм фирма. Прокуратурата е тук при И диктатура. И диктатура и диктатура. Диктатура и диктатура. Така. Искам да ви разкажем като по-компетентно лице, че няма как да бъде осъден този за клаузи, които са нищожни. Първо договора трябва да ни противоречи на закона, да ни го заобикаля и да ни противоречи на морала. Такъв е законът в България, Република България, така че никой договор не може да противоречи на закона и на морала. Особено пък неравностойните разпоредби по договора се тълкуват като една унищожаемост, тъй като те е сключен при неизгодни условия. А то е физическо лице и може да се позове на това нещо. Така че според мен дори тази покана за доброволно изпълнение е пусната единствено с цел да Тодор да бъде сплашен, да му се затвори устата. Разбира се, виждате, че ефектът е нулев и ще продължава да бъде нулев, защото
объркаха човека. На тънък лед стъпиха. Да, и паднаха в ледените води. Да. Но няма как Тодор да бъде осъден за разпоредби, които са изначално нищожни и противоречат на закона и го заобикалят. От друга страна, Тодор има абсолютно пълното право да осъди продукцията за причинените му вреди, средна телесна повреда има, щупена коса на стъпалото, въпреки договора, той е можел и той не е можел, той всъщност не е можел да го съди, не е можел да ги съди, ако те са му дали възможност да направи информиран избор. Тоест, те не са виновни за това, че се е причинил, но те са виновни за това, че той не е имал не са му дали възможност да бъде информиран за състоянието на кръка си. И въз основа на това знание, той да продължи или да не продължи. С удоволствие Тодор може да ги осъди за това. И освен това, че това, което беше тиражирано, че едва ли не толкова късно издадено съдебно медицинско удостоверение и после последствия, ако има дело, ще има и съдебно медицинска експертиза, със сигурност е валидна. Защото медицината може и да не е като математиката, но може да изчислява с приблизителна точност кога е станало нараняването с оглед на степента на вкостяване, степента на зарастване и така нататък. Това е един медицински специалист, с лекота може да го установи и е напълно доказуемо, тъй като има достатъчно съдебна практика по въпроса. Няма никакво значение, че е удостоверена по-късен етап. Може да се изчисли, тъй като Тодор е бил 2 месеца, не 2 месеца в преданието. 60 дена. Един медицински специалист може да изчисли с точност около 5-10 дена получаването на раняването. И няма как Тодор да е бил навънка и там да е получил нараняването си, защото тук говорим за 2 месеца. 2 месеца, а един медицински специалист може да установи с точно с 5-10 до 15 дена. Така че това е напълно доказуемо, така че хората, които изпитват комплекси, злоба към Тодор, съжалявам, че трябва ги полия със студена вода. Искам множество съдебна практика, където се е стигало дори и до осъдителни присъди в наказателни дела, на такива ми съдебно-медицински удостоверения и съдебно-медицински експертизи, издадени много след процесното събитие. Това е напълно доказуем факт. Да. Извинявай, че те прекъсвам. Искам също да ви кажа, че... Къде точно му беше накъл? Искам също да ви кажа, че много от игрите, примерно, са нагласени. Не, по този начин, примерно, Иван и Иванка отиват на битка, примерно. И Иванка, понеже главна героиня, примерно казвам, тези имена ги използвам напълно символично, в целия сценарий на цялата продукция и дават игра, която примерно Иванка да има много по-голям шанс срещу Иван. Разбирате ли? Да спечели. Примерно с някаква логическа, видяли се, че Иванка е добра логическите игри, а Иван е по-слаб на логическите игри. И слагат, примерно, някакво трасе, примерно да прескочиш нещо, да изкараш логическата игра от някъде и да я закараш до другаде и да я наредиш набързо. По пътя на логиката да подредиш някакъв пъзъл нещо. И знаят, примерно, че Иван се забави там и дава точно тази игра, примерно, за да може да Иванка да продължи напред и да си им продължи тяхния сценарий, да не им се разваля сценария по този начин. Това, което е според мен абсолютно грозно, тъй като всеки е влязъл вътре и иска да побеждава и да печели, да продължава напред с ясната... И да е честно. И да е честно, с ясната преценка, че нали, очаква игрите да са равностойни, нали, както за мъжете, така и за жените и всичко да е равноправно. Но винаги има едно задкулисие, което голяма част от участниците няма да го знаят, а една малка част от участниците ще го знаят. Което много противоречиво на договора, разбирате ли смисъл? Не може.
Най-малкото е несправедливо, несправедливо. И не може ли да има дискриминация между участниците? И обръщам към подготовката на участниците най-вече. Тъй като ти си влял в реалити шоу и трябва да си покажеш реалния профил, а ти вече като ти предложили, примерно да криеш нещо или да саботираш нещо, ти вече влизаш в роля. Това значи теб си ти предложили да изпълняваш роля в реалити предаване, разбирате ли? И там вече се променят нещата, разбирате ли? Тоест ти вече не си играч, ами си актьор. Ами ти вече не си играч, ами ти си актьор, точно така. Значи някои от участниците бяха актьори, не бяха играчи, то се лечеше от самолет и бяха добутени до финала заради тяхното актьорско майсторство. Разбирате ли, с помощта на продукцията. А може би което... поради шурбаджанашки причини. Ама което е абсурдно, разбирате ли, ние влизаме в това предаване, за да примерим сили, като няма, т.е. тя знаела какво ще стане, аз не знам и тя да продължи напред, защото знаела. И това вече се обезсмисля, още там мога да разберете, че няма никакъв смисъл да се кандидатства за нещо, което примерно може би ще бъде. Да, ми, аз най-вече, най-грозно ми беше това, че всички гласуват на реката, а пък това мисичката, как се казваше, да е малката. Забравих името, аз не помня. Забравих името, от тия двете сестрите на Катя сестрата. Да. Тя всяка сутрин закуска, макуска, да не вземе да отслабне. Страшна работа! Голяма болка ще вземе да свали 1 кг. Е, стига ли, нали всички сте учили там да играете? Това специално за Катя, мен, аз съм и фен, кефма. Стабилно момиче, но сестра е много лицемерие, лично мое мнение, аз не съм такива. Тя просто е приела тази роля, брат. Тя не е... Тя според мен играеше роля, може би се надяваше да я харесат от някой театър, да я вземат, сигурно от това е мечтата да стане артистка или нещо такова. Но като цяло, като човек ме хареса, защото е открит човек, всичко се казва в очите, няма лицемерие. За Илана също мога да кажа, че що горе... Не лечемерна. Да, но играеш роля. Разбираш, тя продукцията и беше задала роля, братле. Тя трябваше да крие през цялото време, че има сестра. Това не са тяхните реални профили в случая. Разбираш, смисъл, тя вече излиза от своя собствен профил и влиза в една роля, която е представена на зрителя като неен профил. Разбираш ли? И това я прави малко или много зависима към продукцията да. С една крачка пред нас, другите участници, които не сме знаели. Да, аз не бих могла да играя. Еми, аз нямаше да се съглася. Трябва да си такъв човек, за да можеш да го направиш. Няма да споменавам кое е име точно. Няма да споменавам, един от участниците вътре му го бяха предлагали този сценарий, обаче да го прави с брат. Няма да го казвам кое е момчето, защото не е коректно от моя страна го споменава момчето. Бяха му казали, ти имаш брат, искаш ли да се криете, двамата с брат си вътре, и той отказа. Той каза, не, аз не искам да играя тази роля. Той ми каза, лично аз казах, брат, отказах. Аз не искам да влизам тази роля. Разбираш, което е наистина едно адекватно и мъжко поведение, което не може аз да не съм интригант и да не съм лицемер и да вляза в някакъв сериал, в някакво реалити шоу и да ми дадат роля като лъжец, предател или лицемер. Това няма как да се случи, просто ти трябва... За някои това са добродетели. Или са им платили някакви пари, не знам, може хромлара да са... Някои може това да ги са гордеят с това. Но като цяло да знаете, който кандидатства, ние ще направим всичко възможно този сезон, тази година, по принцип да не се излучи, тъй като... Нека да не бъдем крайни. Да. Ако се излучи, да се излучи от друг. Ако се излучи, поне да бъдат честни. Да бъдат честни. И надяваме се, след като сигнализирахме на оригиналната продукция в Колумбия, това нещо наистина да се случи. Да, това не голяма да се надежда. Но и наистина, Игри на волята е едно прекрасно предание, което възпитава воля. Но този турски сериал, който гледахме във втори сезон, наистина не. И най-вече, толкова гледано предание да възпитава ценности, като лицемерие, като подмолозно. Да, това го гледа толкова деца, това го гледа интриганство, лъжа, желание за победа на всяка цена, минаване през трупа на човека. Това не са според мен качества, които трябва да възпитава едно такова предание.
Тодор го направиха на 2 стотинки, защото бил няколко пъти бил се изсмял на конкуренцията си, въпреки че аз лично съм гледал как и те ни бяха точно спрямо него. И те са базикали, те са такова любов. Те го изкараха, че той не уважава противници си по този начин. Аз според мен те просто са бяха комплексирали другите от него и бяха го нарочили да го нападат него, като най-силен играч. Искам да ви кажем само, че ние ще направим всичко възможно да няма трети сезон, тъй като тази измама трябва да приключи. Или ако има трети сезон, трябва да го направят без сценарии, без интриги, вътре всички участници и да с имат... други продуценти. Вътре други участниците да имат равноправни права, не единия да знае какво ще стане утре, а другия да не знае нищо. Това за мен не е правилно. Игрите да бъдат наистина по-тежки, да не се е уповава всичко в един пъзел, защото аз съм имал битка по 20 минути физическата част и по 3 часа, трите отбора, 3 часа решаваме пъзел. Това е, просто се обезмисля с всичко това, което сте го правили преди това. Е, последите си чужестранните формати на Десафилото да видите, че пъзели има, но те са едни съвсем логически да ни обезмисля цялата игра преди това. Това бягане, това плуване, това гмуркане, прескачане и така нататък, катерене, копане. Има много елементи, които от един пъзъл се обезмисля всичко. Това беше също една част от продукцията, която примерно дава шанс на отбора, който е изостанал, да обърне матча. Така да го кажа, защото тези обрати за вас са много интересни. Дава и възможност за нагласеност. Защото, примерно, няма как да нагласиш, ако впуснеш двама в коридор да плуват, и ако двамата са надъхани да плуват с всичка сила, няма как да го нагласиш това нещо. Но ако имаш пъзел и предварително си дал на този човек да го реши, не говорим по време на преданието, преди самото влизане в сезона, в игрите, ако си ги дал всички възможни пъзели, които ще се дадат по време на игрите, и те са играни 10 пъти от участниците, и после по време на сезона се пуснат същи пъзели, разбира се, че те ще ги разчават веднага. Не казвам нищо, защото аз не съм свидетел, за мен не можем да го докажем това нещо, но аз също съм човек, имам право на лично мнение и за мен това е една вратичка за нагласене. Ако не е и реално нагласене, което аз, както казвам, не мога да го твърдя, тъй като не съм бил там, не мога и да го потвърдя като доказан факт. Но дава такава възможност. Дава такава огромна възможност, защото, отново повтарям, няма как да нагласите, примерно, двама бойци да се борят, да бягат. Ако двамата бягат със всичка сила, няма каква нещо предварително да се нагласи, освен ако не му отрежда кръка на единия, примерно. А пък когато има пъзели, ако предварително се решаваме пъзели, същите пъзели са били дадени, даваме една теория, даваме една хипотеза, която не е доказана. Да, аз казвам като хипотеза. Това е хипотеза. Ако предварително, да кажем, вие сте много близък до продукцията или майка ви, или баща ви, или има някаква шуробаджанащина, и преди да влиете в продукцията, ви дадат всички възможни пъзели да ги изрешите 5-10 пъти, после като влиете в продукцията, ще ги решавате без да ги гледате. Ето, това е една възможност. Не казвам, че е станало така, но видях как се решаваха с пъзели без да гледат. Брат, давай, разказвай, ако имаш така, нещо още, ако не, може да отговорим като някакъв коментар, ако има смисъл. Като цяло исках, най-вече нашата кауза е просто тази лъжа да не се предава по-нататък, защото доколкото се свързаха с мен някои участници от първия сезон, първия сезон е бил абсолютно по същия начин манипулиран и даже много по-грозно манипулиран е бил, тъй като там е имало вод и така нататък. Там пък направо нямам думи да го опиша колко манипулирам. Там просто Илян не трябва да се спечели, защото не знам защо. Да, като цяло това не съм най-бил там, не съм най-ясно. Но се свързаха с мене на някои от участници в първия сезон и казаха, да, така е, всичко, което казваш, това е истина. И аз казвам, да, аз нямам намерение да лъжа. А моята кауза е такива предания с така огромна гледаемост да ни възпитават зрителите си, лицемерие, подмолност, предателство, интриганство, победа на всяка цена и така нататък. Това е моята кауза пък. Ще го качим лайфа, няма проблем.
Ако има, чакай нещо да се сеча, ако съм се записал, да съм забрал. Кастига, как протича физическата част? Съвсем нормално, съвсем нормално протича. Имате плуване 200 метра, 300, имате после лицеви опори, план, коремни преси да стоите и на планк да стоите. Това е нищо, кой знае колко сложно няма кастинга. Не си мислете, че физическата част е някаква много трудна или пък някой малко по-подготвен няма да го издържи и така нататък. Всеки нормално, в нормална физическа форма, който е, би го издържал този кастинг. Но, но участниците, имайте предвид, участниците се избират още от анкетните карти, които се попълват в интернет. Още от там са избрани участниците. На кастингите после вече те въвикат като формалност. Но вие, които са избрани, са избрани още докато пуснете самата анкета. Само това да кажа. Ако имате въпроси, сега е времето да ги зададете, но с оговорката да са смислени, да са възпитано и интелигентно задание. За битката с сестрите, тук имаше един въпрос, мога да ви кажа само, че това просто си беше тяхната битка, това не беше моята битка, то се видя. Бяха ми казани правилата по съвсем различен начин на мен, бяха ми казани, че трябва да... че трябва да боря само от едната страна от на щанда плодовете. И после към 9-8-9 минута видях, че сами Димо е, може да го пусне, че точно го има в интернет. Димо ми каза, брои всичко, което виждаш на щанда. Аз дори тогава се обърнах и му казах, сега ли се казва това нещо. Нали, това е изрязано, аз се дава само като се хващам за главата. Това го има в интернет, дадения епизод точно, може да го видите. И аз почнах да се боря целия щант, нали? Тогава вече ми се каза. Те вече бяха, сестрите бяха вече на пъзела, бяха стигнали до пъзелите, макар че този пъзел въобще не трябваше да е там. Като цяло, след окопа, вече там не трябваше да има пъзел, трябваше просто да има едно топче, но те бяха сложили пъзел, естествено не знам защо, нали? Както и да е. Евентуално ако вървим рамо до рамо, те да имат, нали? Една крачка пред една пред мен, защото са добри на пъзелите на деца пак. Или да може да са ги решали предварително. Да може да... Не, целта беше да отпадна аз като цяло. Тогава аз още преди да отивам на битката, знаех, че аз ще отпадна. Като цяло бях уверен, бях надъхан като цяло. Не показвах, че ще се предам или по никакъв начин, но така ми се беше почушнало и там зад колисно, че просто така е направена битката, че аз трябва да си отида този път. И това е, просто го бях приел. Нищо, кой знае колко фатално няма. Фатално. Аз не ми пука въобще, че съм паднал от две момичета напротив. Те го изкараха, че това ти било най-големия страх. Те го изкараха едва ли, че това ми е било най-големия страх. Дрън. Това са глупости. Това, ако, на мен, ако това ме е страха, аз нямам място там като цяло. Разбирате ли? Аз ако това ще ми е страха на мен, аз какво ще правя там въобще? Аз въобще там не ми е място, значи. Като цяло. Иван от Рибарите, защо напусна ванката? Напусна поради контузия, много тежка контузия имаше момчето и той. Дори тук скоро се бяхме чули, още има неразположение. И те го изкараха, видяхте как го изкараха, че едва ли не е най-слабия, най-какъв бил, дори колкото и да си голям, може да се пречупиш волята ти. Глупости на търкалета, момчето беше наистина много зле. Момчето но се карампираше цялото тяло от кръст. Има някаква контузия на кръста. Не съм запознат точно каква е, но имаше си проблем на кръста. И можеш да го кажат все нормално, момчето просто се контузи, не може да продължи и така нататък. А Нира го изкарват, изкараха го едва ли не, че е някакъв слаб и се отказал. Дрън. Пълни глупости като цяло. Защо Майя напусна преданието без да каза защо? Майчето, между другото, напусна предаването, може би с най-тежка диагноза. Няма да ви споделям диагнозата, но въобще не беше добре работата. Единствено много тежка диагноза е списъка момичето и в момента още си има дори доста неразположение си има момичето заради нанесените телесни вреди от страна на цялата организация на предаването. И сега нямам, не е коректно от моя страна да говоря от нейно име, иначе знам всичко за какво става въпрос и така нататък. Лежава е болницата момичето, така нататък.
после се е затворили в хотела. Държали се общо взето не много добре с нея като цяло след напускането й. И естествено на вас не ви се каза защо, защото издънката на продукцията... А, как бихме коментирали издънката на продукцията с пъзел? Я ще се задам този въпрос. Ето тук видях едно нещо ме питал. Значи аз... Това става въпрос за битката между него и Владко, да. Владо, където ти го елиминира и където те ти казват, ти снареди пъзела, нали, с две купчета, които бяха на грешно място и този водещия потвърди, че това е пъзел. Да. Значи, аз мисля, сега като го гледах и като видяхме, че е грешен пъзел, аз сега разбрах, когато го гледах, между другото, тук при няколко месеца, като гледах битката, тогава разбрах, че е грешен пъзел. Като го гледах. Естествено, да. Тогава разбрах, че съм го наредил грешно. Аз до този момент си мислех, че съм го наредил правилно. Откъде да знам, че съм го наредил грешно. И сега, като стоя, като гледам, между другото, си мисля, че между другото, може и нарочно да са го направили това нещо, тъй като... Цел да дискредитират. Те да цел да дискредитират. Защото тъй, веднага излезе във всички медии, дори включително и те, че напреден пъзел. Грешно ми разбира се. Че ми е бил грешно, че аз съм бил мамил и така нататък. Какво общо има Тодор с това, ако те бяха му казали, че това не е наредено правилно, той ще да си го нареди, но неговия конкурент беше, мисля, че на първия ред и беше със сигурност Тодор пак ще да го победи. Но просто трябваше, според мен, да се дискредитира победата му. Разбира се, Владко е едно много стабилно момче, което аз много уважавам. Има изключителни качества, организационни качества, качества на лидер, така че с цялото ми уважение към него. Няма ли... Ами сега... Тук имаше един въпрос, няма ли възможност да съберем всичките участници и да не ги серим, но аз не мога да говоря от името на другите, както ви казвам. Не всички са като нас! Не всички са като нас, съжалявам. Както казват някои от участниците, както казват, всеки си има глава на раменици. И трябва сам да си предприема нещата. Значи аз съм им казал, всички знаят, че аз вече имам доброволен иск, че ще се водят някакви дела и така нататък. Всички го знаят това нещо от участниците. Значи никой не се е свързал с мен, никой не е... Само някои от участниците от предния сезон се свързаха с мен и наистина благоволиха и ми предложиха тяхната си помощ, че могат да потвърдят думите ми и така нататък. Нали, по-нататък може би ще ги споделява в някои истории. Сега няма да ги споделям тук на лайв. Но от тази годишния формат никой не се е свързал с мен и не ми е казал, че иска да се коалира с мен или така нататък. Може би мога да го кажа това нещо за Христа. Христа може би има някакъв шанс да се коалира с мен и има някакво желание въобще да прави нещо с мен. Но за другите участници по никакъв повод никой не се е свързал с мен да ми каже, че иска да... Да сме заедно и така нататък. А и аз нямам намерение да карам никой на сила. Всеки си има глава раменет и му усмеши само какво да прави. Аз нямам намерение да карам всеки. Някой друг въпрос. Не видам. Ако имате въпроси, както ви казах, ако са смислени, ако са зададени... Колко лица ви успях да направя кастинга? Около стотина направих. 95 нещо. И те просто бяха, преди това бяха вече паднали всичките и ма спряха и мен, аз станах последен. Нали, първи станах на лицевите опори от нашата група. Като цяло това не е нищо трудно. Въобще не го мислете това за кастинга, за физическата част, ако тренирате въобще или нещо, въобще не го мислете това за физическата част. Мислете вътре дали ще е така, както ви се казва или... Въобще няма да има нищо общо с това, което ви се казва. Чакай да видим някой интересен въпрос, който да бъда. Николай, какво? Чакай да само. Някой интересен въпрос, за да може да зададете към Тодор в момента, но да е смислен. На реката не са ни хранили тайно. Така, то кажи Николай. Ники,
за битката с на Николай или какво да кажа, Ники. Ники, аз нямах шанса да бъдем в едно племе с Ники, само така отстрани на арената, което сме видяли. Много готно. Много готно бяло лице. Да, забавен, много свясно момче, забавно. За битката му там с Катя не знам какво се е случило точно. Не съм бил там, нали, като цяло. Мога да говоря за битки, които знам със сигурност какво се е случило. Там за битката с Катя не съм сигурен, той точно се отказа, какво се е случило, не съм наясно. Точно наистина ли? Любовни драми е нямало вътре, само да ви кажа, тук има си някакъв... Ти не се жена. Имало ли някакви любовни драми? Не, те като цяло питат момчета, те момче. Като цяло... Еми, нещо да ни пропусна да ви кажа, тъй като малко го удължихме лайфа с половин час. Симонка нямаше на реката, между другото, да, тук ми излезе въпрос за Симонка, давай. Симонка, между другото, нямаше на реката и мога да ви кажа защо, тъй като... бяха предната вечер, бяха ни дали развален ориз на резиденцията, ни бяха дали. Между другото, за тази реплика с разваления ориз, когато я бях казал на предния лайф, едната ми глоба е заради това, че съм ви казал, че на резиденцията ни били дали развален ориз. Едната ми глоба е това. Така, бяха ни дали развален ориз и не, те бяха ни дали на всички развален ориз. И тези, които не го ядахме, не нямаше нищо на корема, но тя си хапна и тъй като бяхме гладни, естествено се яде, ти на другия ден сменяш дестинацията, трябва да хапнеш нещо. И получи много голямо разстройство на корема и беше прекарал около 2-3 дена в болницата на системи и дойде доста изнамощава, между другото. На битката с Исус Христос беше много изнамощава. Ево за волята, която показа тогава. Не, нямам да давам 100 000 лева на игри на волята, защото съм отпаднал, ами защото съм казал в лайв, че няма охрана, значи 100 000 лева имам да давам, знаете ли защо? А чакай, ти нямаш да ги даваш. Даре, нещо са объркали, никой няма. Чакай само секунда да им обясня. Значи той няма да дава. Това, че някои са сънували, са сложили под възглавницата някаква жалба и си помислили, че устранята ще някой ще дойде да ги награди за 100 000 лева. Това са съвсем различни неща. Илюзиите и действителността са две много различни неща. Мечти, че са безплатни, може да си мечтай колкото си иска, че ще получи 100 000 лева или ще го осъди за 100 000 лева. Да. Значи първо, аз съм убеден, че той не му се иска да заведе дело, защото накрая ще ни плаща и разноски на всички това. Защото ще загуби делото, а на точно обратното, Тодо, аз го съветвам и ще настоявам, въпреки че той не иска, защото той е машкар, но аз ще настоявам той да заведе дело, да ги осъдим тези, които смятам, че са били некоректни. Да, значи този иск, който я направим, да ми казвам така тези 100 000. То не е иск дори, то това е някаква покана за доброволно изпълнение. Димик, цялата работа е да го сплашат. Виж, че искаме ти 100 000 и аз затваря устата. Да. Те никога няма съд в света, който ще осъди възоснова на такъв договор, който е абсолютно нищожен. Който между другото аз ще го публикувам. Да видите за какво става. И той няма да дава. Има хора, които мечтаят, че ще им зададат и накрая те ще се бръкнат в джоба и ще дадат на него. Нямам да давам, но така както са го чели по медиите, че аз едва ли не ще ме съдят за 100 000 лева. И чакай само секунда. И глоба. Били му сложили глоба. Извинявайте, тези, тази продукция или каквото и да е това. Това някаква държавна институция ли? Глоба е. Това някаква общинска институция. Мафиоти. Това е някаква, не знам някой, кой не е делегирал такава власт на тези, че да слагат глоби. Ви мафиоти ли си кристи? Те са държавна институция. Те налагат глоби.
Стига. Как така ще налагат глоби? Те не могат да налагат глоби. Те могат да искат, и аз искам. Да, да, значи, Майами, аз искам било. Цялото им искане, знаете ли за да какво? Защото, примерно, съм казал, че на резиденцията няма охрана. 10 000 глоба. Разбирате ли? После другата реплика е, защото... Това, брата, ще това е неустойка. 10 000 неустойка, да. 10 000 неустойка. Другата реплика е, защо, примерно, съм посочил емблемата на телевизията, която го излъчва предаването, с пръст. Съм бил посочил емблемата с пръст в лайфа, 20 000 глобата, разбирате ли? За другата реплика, примерно... Сега сте глоби, това не устои. Да, така го казвам. Те си помислят, че наистина глобата е са... Няма. А каква глоба, бе, хора? Наясно ли сте кой може да налага административни наказания? Закон за административни нарушения и наказания, единствено държавни и общински органи могат да налагат такива глоби, когато не са предвидени в закон. Как така някакви си частни лица или търговски дружества могат да налагат глоби? Това е абсурдно. Те могат да искат неустойка. И аз искам вила в Майами, но няма кой да ми я даде. Ще си я сънувам вилата в Майами, както и те си сънуват неустойката от 100 000 лева. Значи тази неустойка просто е безумие, разбирате ли, за нещо, което съм го правил. Цялата работа е сплашване. Цялата работа е да го сплаша. Но видяхте, че те предизвикат точно обратния ефект. А да се опитат, ако искат още един път да го сплашат, пак ще предизвикат още по-обратен ефект. Абе, няма кого се сплашваме като цяло. Абе, няма как да се оплашваме, защото не е страх. Простотия пълна е. Какво да ви обяснявам? Ви сами виждате, че щом има такива искания, значи колко са нищожни, колко са ниски с земята тези хора. Разбирате ли? Смисъл, аз, който имах право още от самото начало, като разбрах, че ми е счупен крака, да си ги осъдя, не го направих. А те заради някакви мои реплики, които съм казал на лайв и то истини, искат някакви неустойки, доброволно аз да им пратя. Доброволно да ги изкарам от задния си джоб и да ми дам 100 000. Че аз да не съм Рокфелер, да не съм милионер. Чакай малко, те първо трябва да има основание да ги искат тия парите. То е смешна работа. Това е страшна излагация. Аз очаквам във най-скоро време да получа отговора от оригиналната продукция в Колумбия. Да видим те какво мислят за продукция, която използва тяхното име и се излъчва по националната телевизия за това искане за 100 000 лева към участник. Очакваме и ще го публикуваме и сме доста така амбицирани да направим много голям скандал, защото такива хора, които според мен, това си е чист рекет според мен, нямат работа да пускат продукции там по национални телевизии, на които ние сме делегирали на националния си ефир. Значи хладилника е изглеждал пълен, тук пише някъде, хладилника е изглеждал пълен, значи хладилника е изглеждал пълен само като, примерно, Байки Ряк вечерта е донесъл десертите вече, десерта го е донесъл и са го сложили в хладилника, вътре има фанти, коли и така нататък, и те отварят хладилника и правят един кадър как вътре има тортички, фанти, коли, и така нататък, и на вас ви изглежда, че е супер пълен, наистина така изглеждаш по телевизора, аз като го гледах, виках даже на жена ми, викам, бре, ти много пълен хладилник, откъде го изкарах, аз там не го видях. Къде го изкараха този хладилник? Наистина, по телевизора изглежда, наистина, че хладилника гърми от храна и от пиене, ама въобще не е така, само да ви кажа, въобще. Виж, има тук интересен въпрос, който ние вече му отговорихме, но това се тук ще мога да бъдем подробни. То дори от кои предавания получи покана за участие, след като приключи с Игри на волята и какво се случи, че не даде интервю за Игри на волята? Какво се случи? Разкажи. Какво се случи? Че... Просто не го поканиха. Какво се случи? Предпоканиха го да дава интервю на запис. Няма смисъл да го тъпалим само едно и също. Живи и здрави, защото не съм поканили. Аз имам достатъчно аудитория тук. Моите фенове, моите нефенови също могат да ме гледат, не е проблем, достатъчно поле за изява имам инстаграма, твоите всички страници, които ме излъчваш, ютуб канала ти, насякъде мога да го пуснем, така че, значи поле за изява имам, не ми трябва тяхните предавания като цяло, да ми казват какво да казвам ти и така нататък. Аз искам да ви кажа нещата както... Той ви говори за пъзела с Влади. Ако върнете назад, няма смисъл да се повтаряме. Задайте под нови въпроси. Който сега се включва да се върне назад, ако нещо не сме отговорили, тогава няма смисъл да се повтаряме едно и също. Разказахме ви за пъзела с Влади, че грешка на продукцията и става въпрос за две купчета, които Влади беше на първия ред. Тъй, че дори да беше
дори да бяха му казали, че ние, че ние пренаредим правилно, той ще да пренареди две купчета и нямаше пак да загуби отговаря. Така че Пламенчо, това е смешно. Тук получавам въпрос, защо Пламен напусна. Пламенчо напусна и си сега. Янко Михайлов, ликъв си там, С пише се, когато следващата дума започва с С или З. Влади се пише с главна буква. Моля ни грамотни коментари. Нека все пак, моля се, някакво ниво да спазваме тук, защото ми е омръзнал от плоскоземци и от неграмотни хора. Ако сте грамотен, тогава пишете коментар, ако някой не сте, ако сте неграмотен, оставите да комуникирате само гласно. Тук имаше един въпрос за Пламен, защо напуска Пламен, защо Пламен начин напусна, само да ви кажа, защото излезе най-умен от всички, аз ще ви кажа помежду другото. Значи ни вътре може би го нарежах и така и така, обаче той излезе наистина доста хитро и доста умно момче, защото той усети нещата. Брат, ти имаш ли някакъв пръзъл в това, де той се тръгна? Аз нямам никаква пръзъл, единствено това, което се случи на арената, там той когато се изпусна нервите и така нататък, но той не напусна заради това. Той напусна, защото усети каква манипулация е вътре и каква театрална пиеса трябва да играеш, за да можеш ти да спечелиш, примерно, ако искаш. Ако си истински или ако, примерно, не се харесаш, не ти харесат профила, продукцията или продуцентите, ти няма да спечелиш, само да ви кажа. Не е важно какъв сте всъщност, а важното е как са, дали са харесате на продуцентите и на тези, които там се застоят зад кулисата, да знаете. Значи, трябва вътре да си гъвкав и да играеш според тяхната свирка, иначе няма да спечелиш просто. Мога да посъдите по победителите от двата сезона как са играли и така нататък. И вие да си направите преценката. Наистина и двамата според мен имаха качествата и така нататък, но профилите, които са направени на тях, нямат нищо общо с другите профили на другите участници. Примерно. И така, малко удължихме лайфа, имахте ли? Всъщност храна на ръката не. Така. Имам някакви интересни въпроси, но те повечето общо взето са. Рибарите бягат две седмици без храна наистина. Това ниче е невъзможно, това е напълно възможно. И затова някои от участниците получиха наистина доста тежки усложнения на организма. Сега няма да казвам имена пак, не ми е удобно така да казвам, но някои от участниците наистина заради глада си получиха доста гадни заболявания, които им се отразиха и се наложи да напуснат предаването. Точно специално заради този глад, да. Наистина, две седмици бяха без грам храна. Колкото и невъзможно да ви се струва. Това е. Еми, маняци, мисля, че колкото успях ви казах, ще гледам да ви казвам пак, ще ви държа в течение, какво се случва с... И аз ще ви държа в течение с отговора на колумбийската продукция. Да, с отговора на колумбийската продукция ще ви държим в течение. Ако има още нещо за казване, ще направим пак лайв. Просто ни правя сутрешен бокс Тошко на кафе, който ви обещах, тъй като нямам ангажиран съм, наистина имам работа. Няма как да се ангажирам всяка сутрин да го правя това нещо. Но при нужда е така както сега, примерно. При нужда веднага пак ще ви направя един лайв. Значи по-важните неща ви ги казах. Нали, като цяло повечето неща, които ви кажат, че са така, наистина не се случват по този начин, да знаете. За бъдещите участници, които решават да участват, да знаете, че това, което ви се каже, че ще е така, няма да е точно така. И нещо друго исках да ви кажа за договора, наистина най-важното, което забравих, е, че примерно в договора ни никъде не пишеше вътре, че има дива река, че няма рибарска колиба, вътре пише, че има див плаж в договора, пише, че има рибарска колиба. То всъщност, като влязахме вътре, нито рибарска колиба имаше, нито див плаж. Имаше дива река
и а по договора какво бяхте за това? А това за Рибаря, по договора си беше славяни, траки и прабългари. Див плаж, рибарска колиба и резиденция. Това пишеш по договора, че това са дестинациите. И ти като влезеш вътре, разбира се, очакваш да срещнеш тези дестинации. Но ти като влезеш вътре, те ти казват, че вие сте ловци, другите са рибари, а трети са зачвари. И въобще няма дива река, въобще няма див плаж, а има дива река, въобще няма рибарска колиба, а има стопанство. И вече резиденцията, тя си е само една, резиденция си има. Резиденцията не бяха изменили като дестинация. Но другите дестинации бяха тотално сменени, което пак е една измама по самия договор, който, примерно, всеки, който би прочел дива река, може би би се отказал, разбира се, защото дива река няма нищо общо с дива. Аз съм сигурен, че ще си последният човек, който ще се оплаква от това, но въпросът е за лъжата. За честността. Да, въпросът е за честността. Точно така. Въпросът е за честността, за това, че примерно те не са ти го казали преди това, че въобще няма да е такъв сценария, че въобще... Че се чувстваш излъган, измамен. Естествено, ти още като влезеш и като ти сменят имената, ти вече усещаш, че това, което си го чул в договора, това въобще не е вярно. Че те не са чувстват явно въобще обвързани с това. Те те пращат на някакво място, което ти въобще не си запознат, че ще отидеш там, разбираш ли? Това за мен е пълна лъжа, пълна измама спрямо нас. Пълна манипулация спрямо нас, разбирате ли? Защото ти влизаш с едни очаквания, а разбираш друго. Ама това е така, да сега ви разясних някои неща, да не продължаваме лайфа, че го направих наистина 2 часа. Въобще не нямах намерение да е 2 часа. Да, 2 часа, колкото са заканих. Исках да е 1 час, но така се проточка нещата. Ние нищо лошо не сме направили. Просто искахме да ви отворим очите. Много значи, поздрави на Джерка, ако нагледа. Джерка, много поздрави, Вайска. Всичките от игрите, поздрави, манячета, е това диктатурата, за която говори. Голям фен съм ти. Да. И всички участници, които бяхме вътре, знаете, че съм прав, знаете, че казвам истината, не очаквам вашата подкрепа, разбира се. Никой не е длъжен да го прави. Всеки си има глава равените, както обичат да казват някои от участниците. Така че аз значи, си я моята глава. Значи харесвате, че това са фактите. Аз си я моята глава и си я нося. Така че респект за всички, които бяха на лайфа. Наистина доста хора качихме пълно време и писахме до 800. Респект, този лайф ще го споделя и ще го оставя всички да го гледат, както предния, да разберат горе-долу за какво става въпрос. Нали, това е нещата, които се сетих наистина да ви кажа, защото можех наистина много повече неща да изчекам от, да не казвам от къде. Нека да не бъдем условни, за да бъдем бъда толкова правилно разбрани. Да, правилно разбрани. Исках горе-долу. Но да... това, което искаме да стъкнем в момента е, че Тодор не е тук да се оплаква. Той знае в кой е влязал. Той иска да каже, че това не е начина да бъде лъган и мамен по този начин. Аз искам да кажа, че и други, значи това цялото нещо го прави единствено и само за това, че не искам други нормални хора, спортисти, атлети, които влизат с едни убеждения да бъдат измамени, както ние бяхме измамени. Разбирате ли смисъл? Всичко е една измама вътре, че е толкова лъскаво, че е така, че е такава трибуна за изява. И ще има честни игри. Тоест, значи, подготовката да, ви може да отиде на вятъра. Е, всичко е измама, разбирате ли? В смисъл, ти отиваш с нагласата, че ще победиш в тази игра, обаче те примерно така могат да нагласят играта, че вие да загубите. Разбирате ли? Както примерно едната дъска не така и не така не се изрови там, когато ровихме дъските от земята, едната дъска така и не се изрови от наша страна. Естествено, тя беше заровена в полето на жатварите, които никой от нас няма да отиде в полето на жатварите да роби. Абе, давам ви просто един пример, че може да се направи така, че да загубите, колкото и да сте подготвени, което също не е правилно. Значи в колумбийско десафио, колкото и серии да съм гледал, значи просто игрите им са уникални, разбирате ли смисъл? Сме приложили към писмото и към видеозаписи от игрите, точно за които говорим, смятаме и които смятаме, че са нечестни. Ще очакваме тяхното становище на оригиналната продукция, да видим те какво мислят за българското предаване. Общо, взето не очаквайте много тежки игри, ако решите да кандидатствате, решавайте повече пъзели, правите повече логически задачи, защото там е ключът. Разбирате ли, физиката е
просто отгоре, аз ви казвам. А ако случайно имат на някой техен човек, който трябва да се лансира, те могат да му дадат пъзелите предварително, така че 500 000 пъзели да играете, да ви решавате, пак ще загубите, защото хората може да са играли предварително и да ги нагласят. Общо взето, ако решите да участвате, може да го направите единствено и само да ви дават малко по телевизора, да ви изкарат някакъв профил, какъвто си решат те, дали ще е негативен, дали ще е позитивен, те си решават, разбира се, ти не знаеш. До момента, в който не излезеш или почнеш да го гледаш. Но ако не си съгласен с теб, бъди сигурен, че ще е негативен, поне според мен. Естествено. Ако нещо им опираш, няма да си добре дошъл. Пожелавам ви лека вечер, раз. Всичко, приятели. Надявам се да съм ви просветлил за малко. И това, което аз ще завърша е, че Тодор няма да даде 100 000, няма да бъде осъден за 100 000. Да, той няма да дават 100 000, не е глобен 100 000. Има хора, които са сънували, имат някакви техни мечти да получат 100 000 от Тодор, да ги вземат от деца или от третима деца, но това няма как да се случи, защото просто няма как да се случи, защото мечтите и сънищата са нещо различно от действителността. И аз вчера сънувах, че имам в Майами, но събудите няма. Пожелавам ви лека вечер, приятели. Всичко добро, приятели. Всичко добро. Обичам ви и бъдете по-добри винаги. Не правете интриги. Да, не бъдете лицемерни, не правете интриги. Не лъжете, това е най-долу. Бъдете честни. Тако задава тук ентък.